Много често майки, които изпращат децата си, примерно на зелено училище или пък по-големи хора се качат в автомобила, гипсирани стоят, гледат в една точка, вторачени напред, не смеят настрани да се обърнат, защото пътуването за тях от удоволствие се превръща в истинско мъчение. Нека да кажем на какво се дължи това, лекува ли се, не се ли лекува? Това също не е заболяване, а е състояние, което е така относително лесно преодолимо. Защо при някои хора има по-висока чувствителност на вестибуларния апарат, е трудно да се каже. Не е заболяване, а е състояние, в което вестибуларният апарат много лесно реагира и още от детска възраст засегнатите хора трудно пътуват в автомобил на задната седалка, трудно пътуват по завои. Това се среща доста често при децата, а с времето при повечето хора изчезва, но при някои хора и в зряла възраст остава като доста неприятно усещане.